За нещата от живота. За истината, любовта, предизвикателствата. Дори и за нашите страхове и болки. За приказката, в която ние сме главните герои. Няма страшно. Това е само игра. Приятно ми е да сме заедно. Аз съм Стела Христова-Сачи. Добре дошли в играта на живота. Разговори от хора за хора. Здрасти, Сачи. Здрасти, Ясмин. Ние толкова се вълнуваме да сме днес заедно тук, в играта на живота, в моя нов подкаст. Приятели, с мен е Ясмин, която много обичам. Тя е една от най-любимите малки жени, които познавам. И всъщност вие ме слушате днес благодарение на нея. Защо? Защо и как защо? Защото лятото, когато с Ясмин се запознахме на морето в Обзор, в оздравителния център Витарама, и тогава ти присъства на някои от моите лекции, семинари, кръгове, медитации, каквото там правех за жените. На всички. На всичко. Рисувахте скана, стоеше около мен, докато разговарях с жените. Залепих се за Сачи от първата секунда, в която се запознахме. И нека си го кажем. И ти и Ася дойдохте при мен и няколко пъти ми казахте: Сачи, ти трябва да правиш подкаст. Сачи, ти трябва да правиш подкаст. Да. И всеки път, когато се виждахме, ти ми казваше това. И аз повярвах в себе си. Защото е супер важно някой да повярва в теб. Поне при мен така работи, за да повярвам аз в себе си. И много ти благодаря, Ясмин. Ти си моето вдъхновение. Аз ки много се радвам. Ти си моето вдъхновение, заради това с Ася толкова усетихме и настоявахме, че трябва да правиш подкаст и въобще да присъстваш онлайн под различни форми, да създаваш съдържание, да разказваш своите истории, да споделяш своите мнения, своите ценности, своите чувства със света, защото мисля, че ужасно много жени и като цяло хора, това може много да им помогне. И тогава с теб прекарахме няколко дена на брега, на лазурния бряг на Обзор. Разговаряхме за мечтите, които имаме, за нещата, които преживяваме като жени. С жени, които имаме с тебе двете близо 20 години разлика. Да. Което за мен беше изумително как се свързахме с теб. И за пореден път се убеждавам, че за душата няма възраст. Това, което наричаме опит, опитност, това е наистина въпрос на осъзнаване, преживяване и надграждане, не на възраст. Според мен също така, освен значителната разлика в възрастта ни, с теб имаме много различен опит, нали, това, за което ти говориш, до сега в живота ни. Мисля, че сме отраснали по много различен начин, мисля, че сме се занимавали с много различни неща, обаче някакси, когато имаш този клик с някой, той за мен се случва от първата секунда. С много от най-любимите ми хора съм по този начин. Просто се запознаваме и от първата минута заедно знаем, че вече ще сме си заедно по един или друг начин в живота. От тук насетне. Ясмин, освен че е мой вдъхновител, занимава се с социал медиа маркетинг, създава съдържание за различни проекти. Ясмин Тежджан. Правилно ли произнесах името? Да. И точно това говорихме, че Джан, нали, така е душа. Да, на турски. Джанам. Много красиво. Оттам идва Джанам. Да. И това ми е прекрасен спомен от детството ми. Това ти споделих също и, че моята майка ползваше светла и памет много турцизми, когато говореше, и често се обръщаше към приятелките си с Джанам. Да. Да, е много красива дума. Много сладко обращение, заредено с много обичи. Освен това, Ясмин е и сърф учител. Не съм сърф учител, по-скоро съм сърф ентусиаст. Ти си сърф асистент, аз знам. Да, аз съм сърф асистент, сърф ентусиаст. На Георги. Да. На твоя партньор, който е професионален състезател, и той ще ни гостува също в подкаста, когато му дойде времето на Георги. Аз съм по-скоро сърф ученик за живот, за цял живот. Това, знаеш, е най-смирената позиция. В йога също казваме, когато те питат дали си йога учител, всъщност, за да си йога учител или какъвто и да е учител, ти трябва да си винаги ученик, в позицията на ученик. Само по този начин ти имаш силата да си проводник на знанието. В момента, който си повярваш и егото те захлупи, приключва играта. Ако чувате прекрасни звуци около нас, ние сме отново в любимото заведение Финка, място за какао, за чай, за срещи с приятели. То се намира на Римската стена. Това е моят квартал, в който съм отраснала, божествено място.
Аз просто никога преди не съм била в това местенце. Човекът ни сподели, че от 2 години го има и аз, тъй като много пътувам и през повечето време съм в чужбина, съм го изпуснала и сега просто съм обсебена със всеки ъгъл. Толкова сладко е направено, искам да си остана тук, после ще трябва да ни изгонят. Не, няма да ни изгонят, ние ще си тръгнем доброволно и отиваме право в нас да те рисувам с джагуа и кана, за да те подготвяме за новия сезон, който започва на Лимно съвсем скоро. Абсолютно. В сърф училището. С Ясмин, нещо, което направихме заедно, тъй като казахме, тя е моя малка сестра, вдъхновител, прекрасна жена, с която обичам да прекарвам време и в началото на тази година отидахме заедно на Ковачевица. И преживяхме нещо уникално. Преживяхме абсолютно самостоятелно двете, с още 1-2 наши приятелки, ретрит за жени, който аз след това направих на истински ретрит и го 2 пъти осъществихме и ти ми помогна много с визуалното представяне на ретрита. Какво за тебе е това, което ти имаш много око за красотата, за детайла и виждам, че ти там влагаш много. Откъде идва тази любов? Може би някой би го обяснил чрез моята зодия, но някакси това ми се струва като малка част от картинката. В интерес на истината, още преди Инстаграм да съществува, преди да имам камера, преди да започна да се занимавам с това професионално. Ти била ли си родена преди Инстаграм да съществува? Да, бях родена. Имам спомени от детството ми, да кажем, когато бях 4, 5, 6 клас, 7 клас, как ужасно много снимах, с какъвто телефон имах тогава, с каквато камера имах тогава. Аз и моите най-добри приятелки тогава на времето, Мила Роберт и нашата трета приятелка Ани. Страшно много снимахме и постоянно си бяхме в някакъв наш вселенски филм, разговори с Вселената, снимахме, приключенствахме, прекарвахме време сред природата и всъщност осъзнавам как до ден днешен това са нещата, които най-много обичам. Просто съм успяла да ги развия и да ги превърна в ежедневието си, но имам супер много снимки и видеа от малки, разбира се с не толкова хубаво качество или композиция или каквото и да е било, но винаги запечатването на моменти, документирането на живота ми, на всичко красиво, което се случва около мен, дали сред природата, дали сега както сме в Финка, дали хора. Винаги всъщност е било голяма част от живота ми и начина, по който се изразявам и също така начина, по който помня, защото аз имам много лоша памет, което е друга тема за друг разговор. Ще направим подкаст за завърнем. Епизод за паметта. Да, защото това, разбира се, може да се обясни по различни начини, е също важна тема за разискване, но имам лоша памет и всъщност през времето осъзнах, че съдържанието, снимките и видеята са моя инструмент да запечатвам и да запомням живота си и разполагайки с толкова много архиви, мога да се върна в миналото и да си спомня за всякакви моменти, всякакви преживявания, които съм имала. И свързване не само с твоето минало, а свързване и с хората, с местата, с пространствата, които обитаваме. Абсолютно. И това е една тема, която лично мен много ме вълнува. Къде е границата? Ти каза, не добра композиция, може би, не всичко там на фокус, цветове и така нататък. Перфекционизма, който гоним сега в социалните мрежи. Ти си човек, който активно качва, създава съдържание за социалните мрежи. Разликата, по-скоро границата или къде да намерим допирната точка между това да бъдем естествени, автентични, да бъдем себе си и там, където идва прекаленото. Там, където вече започваме да се изтерзаваме към тази перфектност, която реално не е възможна. Къде е при тебе? Къде намираш свързването между това да бъде един кадър или едно съдържание достатъчно гледаемо, интересно и в същото време да не се изгубваш в този детайл? На първо място бих казала абсолютно честно, искрено, че все още търся този баланс и че все още намирам истински начина и езика, чрез който искам да присъствам онлайн и да изразявам себе си. Аз през голяма част от времето не споделям толкова много съдържание на своя профил, колкото създавам съдържание за други хора, за други брандове, които те използват за свои цели, да.
но в същото време, макар и абсолютно не е професионално и не бих се нарекла инфлуенсър, обичам, нали, да разказвам и на своите канали за своите преживявания, за своите мисли, за темите, които ме вълнуват. И ти го правиш по един много истински, много сладък и много човешки начин. Радвам се да го чуя. Наистина това е намерението, което влагам и бих казала, че макар и адски спорадично, ми идва отвътре да присъствам по този начин и бих искала с времето, ако успея да приоритизирам създаването на съдържание и това да развивам своя профил, да продължа да бъда така. Да продължа просто да бъда себе си, да намирам своя глас. Задължително продължи. За мен е много важно да чувам гласа на младите хора, на младите жени в България, защото все пак подкастът е и на български. И знаеш, имах една среща, преди няколко дена рисувах във Веда Хаус, имахме събитие Канайтаро. И ти си виждала, винаги съм заобиколена от много жени и докато рисувам една, говорим на различни теми. Обикновено гледам темите да са свързани с това как сме, добре ли сме, какво може да направим, за да бъдем по-добре, какво ни вълнува в взаимоотношенията, какво става с менталното ни здраве, грижим ли се за себе си. Дали, това се смеем, че давам мини лекции докато или просто някакви беседи провеждам докато рисувам момичетата. И около мен имаше девойки, които се надявам да станат част от този подкаст като слушатели или и участници по-натам на твоята възраст. 20 няколко годишни девойки, прекрасни, красиви, интелигентни. Виждаш, просто това са едни чудесни момичета. И когато дойде темата за менталното здраве, те започнаха всъщност да се питат коя на какви антидепресанти е. И в този момент мен това много ме заболя. Аз съм също човек, който страда от тревожност и прави какво ли не, за да е добре. И ги попитах, момичета, какво става? Вие сте млади, все още имате много съпротивителни сили. Защо? И аз виждам, че за тях е много трудно и казаха, ние живеем в свят, който се променя твърде бързо, от нас иска твърде много да се напасваме, да се нагаждаме, да се адаптираме, просто не се справяме. Нали, всяка абсолютно откровенно си казахме и аз им казах, браво, момичета, ако това е което ви помага, ако друго помага, и това е обращение към всички хора, правете всичко възможно, за да сте добре с всички възможни средства едновременно. Защото ние сме тези, които се грижим за себе си най-добре. И с тебе много пъти сме си говорили колко е важно да срещаме. Нашата тема основно е жените. Млади жени с повече опит, да обменяме, нали, между поколенията. Имаме наистина различен опит и различни теми. Тотално. Ние просто отрастваме в съвсем различен свят и аз бих казала, че моето поколение, аз съм родена 96-та година, е може би последното поколение, което успя да има детство, поне, нали, не знам, на Запад или в България или в общностите, в които, нали, аз съм отраснала и приятелите ми. Ние сме последното поколение, което успя да има детство абсолютно без екрани, без телефони, без социални мрежи. И аз си спомням това какво беше. Беше уникално. И сега, да, Инстаграм и телефона ми, и лаптопа ми, нали, занимавам се с дигитален маркетинг от над 5 години. Те са огромна част от живота ми, но някакси, въпреки че все още се уча как да имам позитивна и здравословна връзка с тези неща, все пак успях да се изградя като човек и да си изживея детските години тотално без тях. И на една по-осъзната възраст да ги вкарам в живота ми и да преценя каква роля искам те да имат. А каква роля искаш да имат? Искам да са инструмент за вдъхновение, за свързване, за информация, за образоване, за изразяване на себе си. Нали? В идеален сценарий, според мен, интернет и социалните мрежи в частност са инструменти за всички тези неща. Но също така трябва да бъда честна, че и аз страдам от това да бъда твърде много време на телефона си, това да се сравнявам с другите момичета и жени в Инстаграм, това да прекарам твърде много време мислейки си дали нещо, което съм написала е достатъчно умно или изглеждам достатъчно добре на тази снимка, или трябва да кача това видео или не, или да кача нещо и да го изтрия след това. Наистина си мисля, че всички се борим с тези сравнение, неща. С това непрекъснато сравнение. Реално кой казва кое е добро и кое не е добро? Нали? Създава се тренд и сякаш ти трябва да си част от тренда, но за мен
Ако нещо се повтаря, то спира да бъде истинско, защото спира да бъде оригинално. И си спомням на Ковачевица, горе на скалата, ти ме снима мен, аз имах една реч към жените, качихме го на Рилс и после те снимах и ти също каза много яки неща. Толкова хубави неща сподели, но после, когато исках да кача това видео, ти не ми даде да го кача, защото се притесняваше, че не говориш достатъчно добре или нещо не си изразила както трябва. А това беше за мен едно много автентично, много истинско видео с споделяне от тебе, от твоя страна. И да, но после направихме още видеа, защото искам да чувам гласа на младите жени, да го чувам повече. Вярвам, че вие сте много по-смели от нас, от моето поколение, много по-уверени в себе си, много повече се заявявате. Все пак аз съм расла, родена съм 79-80-те години, съвсем друг тип възпитание имам в началото. От друга страна, поколението, в което аз съм расла, сме жени, които или въобще хора с по-широка обща култура, с по-друг тип интереси, които сме развивали. Задълбочавали сме се в съвсем други сфери и намираме една прекрасна връзка между нашите поколения, как взаимно можем да се... Нали, ти ми даде тази увереност да започнем подкаст. Да, ние много го мислим. Как ще стане, какво ще стане, ще бъде ли перфектно, няма ли да бъде перфектно. Толкова се загубваме в страха от провал, успех или неуспех, че много често не започваме да правим абсолютно нищо. Докато вашето поколение просто решава и го прави. Нали, това е поколението на стартъпите. Просто се правят нещата, пробва се, като не стане. Това се прави нещо друго. Да. И не се страхувате от провал по начина, по който нашето поколение се страхува от провал. Играта на живота. Разговори от хора за хора. Останете с нас. Аз пък от своя страна мога да кажа, че покрай теб имах възможността точно заради двата пъти, които бяхме в Ковачевица. Първият път в много интимен кръг, а втория път вече на истински ретрит, на който бяхме 20 жени на всякакви възрасти. Покрай това имах възможност да прекарам време с прекрасни дами на всякаква възраст, като по-скоро повечето са по-близо до твоята възраст, нали? Защото това са хора, които те следват, които идват на твоите събития. Само да кажа за тези, които ги мрази да изчисляват, аз съм на 44 години, скоро ще навърша 45. Готово мистиката на колко години е Сачи беше разкрита. Това е. Да, и ми беше супер яко да се свържа с тези жени, защото все пак в ежедневието си през повечето време прекарвам време, примерно, с родителите ми, с хора на моята възраст, с моите приятелки, които са всичките, нали, почти под 30 годишна възраст. И също така, например, и с много мъже в интерес на истината, защото като работиш много неща и правиш много проекти, поради една или друга причина, все още си така нещата, че се изисква с ужасно много мъже да работиш и да общуваш. Та на ретрита на Сачи имах възможност да се свържа с прекрасни български жени на всякаква възраст и в началото много се срамувах и много се притеснявах да се запозная с тях. Всички ми казват, че не си личи, че съм срамежлива, но аз всъщност вътрешно в себе си съм. Повярвай, всички ги е срам ужасно много, просто сме се научили да се прикриваме много. Да, срам ни е, защото, но след малко ще ти кажа защо. И просто си спомням първия ден, като се събрахме всички на първия етаж на Слънчевата къща и започнахме да се представяме една след друга. И аз, нали, хем съм там като контент креатор, хем съм там като участник, хем, нали, видимо съм все пак по-малка от всички останали. И ми беше едно такова свенливо и притеснително. И вече на следващия ден всички си бяхме приятелки и си споделяхме всичко, и се прегръщахме, и се смеехме, и се снимахме. И ти успя да създадеш тази среда, тази атмосфера, тези, нали, занимания и практики, с които беше пълна програмата на ретрита, така че всеки да има възможност и да се свърже с себе си, и да се свърже с другите жени. За мен това е най-ценното и някакси този двоен процес на свързване е толкова наситен и толкова зареждащ. Има много смисъл в него и въпреки, че
не успявам толкова да поддържам връзка с тези хора. Знам, че сме имали това преживяване заедно и знам, че някакси вече ги имам под една или друга форма в моя живот за напред. И се каним на неща, и се подкрепим една друга, и имам общи интереси, очевидно ужасно много, така че е супер яко. Да, беше много хубава връзката, която направихме между жени на различни поколения. Точно бяхме между 20 годишни до 50 някъде. Това беше. И не чувствах разлика, не чувствах някой да се, да кажем, стеснява от това, че е по-малък или някой да се взима твърде на сериозно, че е по-голям. Защото в момента виждам, че предизвикателствата са доста вече пред нас еднакви, пред поколенията. Да. Но можеш ли все пак да кажеш кои са предизвикателствата пред младата жена в България и въобще твоето поколение? Снощи в 2 часа през нощта, точно за това си мислих. Някак си така се получи, че в един момент бяхме в гимназия и нали там филма беше тотално друг, но все пак си бяхме деца, а в следващия момент изведнъж се очаква от нас да правим толкова много неща едновременно, които той е всъщност психически и физически може би невъзможно да ги прави всичките едновременно и да ги правиш добре. Какви са тези неща? Да работиш, да изкарваш пари, да се грижиш за себе си физически, психически, емоционално, духовно, да си търсиш партньор или да имаш партньори, да поддържаш тази връзка и нали, да се грижиш за нея, да изразяваш себе си, да следваш хобитата си, да имаш свободно време, да си подреждаш къщата, да пътуваш, да ходиш на събития, да имаш време да прекарваш с приятели, с семейството ти. Всичките тези неща едновременно някакси не знам, имам чувство, че преди, поне аз така си го представям, може би малко какъв е глагола? Малко романтисайзвам, малко се едно. Аз ще те презема на земята, добре. Ще ти кажа за преди. Си представя, да. Представям си го просто много по-семпо. И сякаш хората много повече са били тук и сега. И сякаш не са се опитвали да правят толкова много неща едновременно. Някакси представям си, че е било по-плавно. В един период от живота ти, нали, това са твоите фокуси, това са твоите приоритети. Това са, нали, темите, в които си. А ние в момента се опитваме да правим 1000 неща едновременно и аз съм такъв човек. И това ме кара да се чувствам жива, имам много енергия и се чувствам добре, но постоянно си на ръба на много е яко и правя много неща или бърнаутвам и не знам къде се намирам и съм супер натоварен и нищо не се получава. Това е всъщност, това, което ти казваш, наистина важи за всички поколения в момента. Много динамичен живот, много динамичен свят. Повечето от нас, аз също съм човек, който прави 10 проекта едновременно и като ме питат какво работиш или какво правиш, много ми е сложно да обясня. Рисувам скана, правя женски кръгове, водя обучение, преподавам индийска култура, водя готварски курсове, примерно правя подкаст, аз не знам още какво правя. Да, водя играта Лила. Нали, всичко свързано с работа с хора, личностно развитие, духовно израстване, емоционално здраве. Това човек да е просто добре. Но да, много неща са едновременно и дините стават в един момент твърде много подмишница. И този бърнаут, той забелязвам, че е факт, все по-голям факт в все по-млади хора. Това пренатоварване. Сякаш това очакване към нас, което не знам откъде идва. Сами ли си го, как да кажа, внушаваме, че трябва да постигнем супер много, да сме мега добри, да сме най-известните, да сме най-големите отличници в този живот. Това е много сложно. Как да бъдем? Това е много сложно и ние не си даваме достатъчно време. Може би не е нужно. Аз, знаеш ли, като човек, който също... Аз съм живяла, нали, 80-те, 90-те, там 2000-та и така нататък. Това винаги го имало по един или друг начин. За постиженията. Това е много важна за мен тема. Как самата образователна система, обществена система, ти знаех, аз съм педагог по образование, това също ми е така при сърце, образованието, развитието на човека. От малки ни започват, дори от детската градина. Калинки, цветенца, там наградки, че си добро дете, после в училище, оценъчната система. От 2 до 6, ама нали, винаги по-добре да е 6, петицата, компромис. Тоест, ние непрекъснато си оценяван. Ти не правиш нещата заради самите неща, а за да бъдеш оценен.
Тоест, те нямат никаква стойност, ако ги направиш някъде самостоятелно. Ти можеш да ги изпълниш отлично или не. Няма никакво значение. Ако ти не бъдеш външно оценен, ти не струваш. И това се така дълбоко имплантира в нашето съзнание, че търсиме тази валидация, от която после терапевтите трябва да ни спасяват. Търсиме в абсолютно всеки аспект на живота ни. Да бъдем валидирани, да бъдем оценени. Иначе ние не съществуваме. Да, всички се борим с това. Да, борим се. И знаеш ли, аз това, което казвам на младите момичета, на всички хора, хора не е толкова важно. В смисъл, основната цел е ние да бъдем щастливи. Каквото те прави щастлив това и какво като нямаме големите постижения или натрупаните, не знам, активи или какво значение има това? Ако в края на живота ти си се борил през цялото време си в една вътрешна душевна мизерия за тази борба. Малките радости от живота е така да спреш, да видиш луната, да погледнеш нагоре към звездите, да чуеш птичките, да прекараш някой друг час сред природа, така да забавиме малко темпото. Успяваш ли ти да забавиш темпото? Успявам да го забавя. Доста бих казала, че успявам да го забавя последните няколко години. Откакто започнах да прекарвам много повече време сред природата, много повече време навън. И то като отидеш сред природата, няма как да бързаш. Дори да си свикнал, дори да искаш, дори да тръгнеш такова темпо, то просто няма как да бързаш. Защото света, природата има висша интелигентност, висша интелигентност, тя си се движи с своето темпо и ти влизаш в това темпо и затова човек се успокоява сред природата. Абсолютно. Абсолютно. Ти активно се занимаваш с спорт, извинявай, ако те прекъснах. Караш сърф, караш сноуборд. Какво ще караш? Много неща караш. Кайт. Аз съм в един интензивен обучителен период. От Георги. Да, една спортна казарма от моето гадже, която се случва последните почти 2 години. Как му беше инстаграма на Георги? Говко. Всички го знаят като звезда. Говко. Да. И в тази казарма, която започна на ден едно от нашата връзка. Той е добро момче, само да кажа. Много познаваме Георги. Георги е много готин човек. Да, много строг мастър. Той ме учи, има волята и търпението да се занимава с мен. Неговият хъмбъл ученик и ме учи на сърф, скейт, колело, сноуборд, сърф, кайт и уингфойл. Аз на всички тези нови спортове горе-долу от нулата се уча последните почти 2 години и да, живота ми не е като преди, съм много влюбена в този начин на живота. Аз от малка мечтая да карам сърф, за кайт и уингфойл никога не си бях мислила преди да срещна Георги, но е интересно, защото хем си взимаш дозата спорт и движение, активност, допамин, хем пък си взимаш дозата природа. Което е прекрасна комбинация. Едновременно. И ти си много смела, малка жена. Ти си една малка амазонка. Нещо, което много ми харесва, един цитат за смелостта е: смелостта не е това да не те е страх, а смелостта е това да го правиш въпреки, че те е страх. И аз бих казала, че тази мантра наистина я живея последните 2 години, понеже аз съм много страхлива, много некоординирана, тотално не екстременна персона. Не карам кола, страх ме от бързата скорост, страх ме от високото, от става ни лошо вълни. В кола, вече го разбрахме и двете. Сачи не стига, че не шофираме. Аз сме приключенци, които обикалят света, докато някой друг ги шофира, но дори не е лошо да се возим. Нали, за такива неща говорим. Така, но все пак ние сме смели приключенки. Но ние сме смели приключенки. Нещо разклатихме тук техниката, но прощавайте, ще спрем. Много се развълнувахме от нашите съвместни приключения, които бяха и ще бъдат. Абсолютно. Защото с Ясмин това, което планираме, аз затова и ретритите, които организирам, ги кръстих приключения за жени. Защото е време да интегрираме всички елементи от нашата вътрешна природа. Ние носим всеки един човек, и мъжкото и женското начало в себе си, в различни пропорции, разбира се, според пола. Но си казах, хайде, достатъчно обгрижвахме само женствеността, разцъфтяваше тя,
събуждахме я, ставахме богини, много неща бяхме. Време е да интегрираме в нас и жената, и тази принцесата войн, и смелата в нас, и дивата жена. Дивата, тази, която иска приключения. И живот и здраве, това искаме да направим с теб. Приключения за жени в Лимнос. Да, приключения за духа и тялото. За духа и тялото. И точно да работим върху тази смелост. Защото точно това, което ти каза, когато преодоляваме, страха остава. Ние можем само да увеличаваме смелостта в нас. Да бъдеш смел въпреки страха си. Да се сприятеляваш с него, да го опитомяваш, да се запознаваш с него и да го изследваш. Защото страха много ни пази можеш също. да научиш за себе си, е много интересно. Много интересно. Когато се впуснеш в това приключение, в което, както каза Сачи, се бориш с страховете си и всъщност в този процес откриваш нови части от себе си, нови страни на себе си, които може би преди никога не си подозирал, че имаш, защото не си имал възможност да се запознаеш с тях. А страха е двигател. И е добре да го използваме. И това, което с тебе си измислихме, е да заведем ние жени един чуден, дивен остров. Дори Георги ни даваше уникално добри идеи. Той е много съпричастен към нашите приключения, в които освен да се занимаваме с практики за духа, за емоциите, да медитираме, също така да се хвърлим в стихиите. Точно вятъра, така. водата. Да се свържем с елементите. Да се свържем с елементите. И добрата новина, мили хора, е като човек, който е супер начинаещ уиндсърф ученик, ама много начинаещ, когато паднеш във водата, не боли. Да. Нали, аз съм много страхлива, но това не карам нищо друго, но водните спортове са ми любов, стихия, там, като паднеш във водата, не боли. За мен едно от най-яките неща, между другото, ще бъде да видя в тази светлина. Защото това е голямо шубесо. Разчупен, различен елемент за твоето амплуа. Нали, свикнали сме да те асоциираме с Канада, да те виждаме облечена с сари, да вървиш по празните улици на София или Индия. Но сега аз ще те хвърля там, където аз вирея, в моя хабитат, там, където мен хората са свикнали да ме виждат по Бански на плажа. И мисля, че смесвайки нещата, които и двете толкова много обичаме, ще се получи нещо адски специално. Ще го направим. Море, жени, вятър, сърф, приключения, тайнствени пещери. Какво ще бяхме измислили? Ще гледаме залеза. Ще се къпем, ако решим голи през нощта в морето под лунната светлина. Аз го наричам самодивско къпане това. Точно така, самодивско къпане. Сачи в момента между другото пие самодивски чай в финка, така че ние вече се подготвяме. Ще се запознаем с уиндсърф, с кайтсърф, ще гребем на съп, ще караме колела из полетата, ще си правим снимки, ще скачаме от скали. Разни горички ще ходим, които няма да има комари, специално ще ги предупредим да се изнесат по време. Аз съм говорила вече с тях. Да. Ще ви водим на една много готина разходка нагоре по замъка в Мирина, столицата на Лимнос, по време на залез слънце, където има сърни и има кози. И те са част от нашата разходка. И след това слънцето красиво залязва точно над остров Атон, срещу Лимнос. Нямам търпение. Ще ядем вкусна храна. Това споменахме ли го? Между другото, това всъщност ни е много важен елемент, за който още нищо не сме казали. Да, важно е да кажем, че един голям път към емоционалното, духовно, физическо здраве е вкусната храна. Да се храним здравословно, но вкусно. Да. Което на остров Лимнос хич не е трудно. И има ли маслини? С Георги знаем най-вкусните местенца. Има маслини, страхотни домати, страхотни дини, праскови, сирене, зехтин. Наслюнчих се Всичко. Много ще е хубаво. Това е. Какво иска повече човек от живота? Какво предстои за теб? За мен предстои да отида на остров Лимнос утре. Ние затова и направихме 24 април. Записа възможно най-скоро, за да... Да. Аз всъщност отивам там хора и ще ви чакам. Чак до септември ще ви чакам. Ще подготвяме училището, за да отворим. Планираме да отворим широко средата на май месец или началото на юни, живот и здраве. Ще работя там цяло лято и на училището, и правейки фриланс проекти от моя лаптоп.
Вълнувам се да се върна обратно на дъската, да бъда отново боса в пясъка, да карам колело, да не нося обувки, да снимаме красиви неща с Георги цяло лято. В момента си работим по новата ни презентация за брандове и много се вълнуваме да се занимаваме и с тази работа. И ще кроя планове как с Ачи да направим възможно най-якото приключение и преживяване за всички ни септември месец там. Задължително ще го направим. Към края на сезона ни. Нещо, което с теб отдавна говорим, колко е важно да се грижим за всички аспекти. И физическата култура, спорта, движението, колко много помага. Аз всъщност мисля, че последните няколко години, освен това, че съм си мечтала цял живот да карам сърф, освен това, че обичам лятото, че обичам водата, че обичам природата, може би най-дълбокото и най-важното нещо, което открих за себе си последните няколко години, е ефекта на физическото действие на спорта, на движението върху менталната ми енергия, върху начина, по който се чувствам психически. Абсолютно, да. Мисля, че все още не говорим достатъчно за това и всъщност се чувствам сякаш е една от моите мисии да кажа и да покажа на хората. Даже по-скоро покажа би било оптималният това е най-добре вариант. да бъде преживяно. Колко е хубаво да се свързваш с тялото си, да не бъдеш само в ума. Това главата. е нещо, на което Георги ме научи, защото аз, въпреки че съм се занимавала доста с спорт като малка, идвам от такъв доста спортен бекграунд. Тренирах художествена гимнастика професионално и балет 7 години. След това вече към гимназия нещата много се поразмиха. Спортът спря да бъде така съществена част от живота ми и много си влязох в главата. На мене нещата ми бяха писането, четенето, ученето, общуването. Да го измислим този тези живот. неща. Сякаш се Тези опитваме неща, да го които са си измислим. в главата. Нали? И срещайки Георги, човек, който пък обратното на мен е прекарал целия си живот и последните 15 години професионално много повече в тялото и свързвайки се с тялото, използвайки тялото като своя инструмент, нещо в мен наистина прищрака и се промени и сега гоня баланса между двете. Имам вече инструментите и уменията да живея и в главата, и в тялото. Да мога да си почивам и в едното, и в другото, да мога да ги свързвам, да се чувстват интегрирани, да се чувстват балансирани. И да, карането на сърф и на всичките тези неща, които изброихме, е огромна част от това journey за мен. Да се чувствам добре психически, да се боря с тревожността си, Която е един от, бих казала, нашите най-редовни спътници в този свят в момента. Тревожността. Справяме ли се? Какво ще стане? Как ще бъде? И абсолютно. Ти знаеш, че хода на импротеатър, занимавам се с импротеатър. Там имаме няколко такива. Излез от главата си, влез в сърцето си. Mm-hmm. И един от най-добрите начини да излезеш от главата си е да влезеш в тялото си. Абсолютно. Чрез физическа активност. Да. Това е нещото, което когато мен лично ме вади и съм видяла, че трябва да полагам ежедневни усилия за физическото си здраве. Йога, тренировки, движение, плуване, танци, всичко. Да. Станахме твърде интелектуални, всичко много се интелектуализира последно време, а ние сме физически телесни същества. Ние, това, което ти каза, имаме нужда да ходим боси по земята, да се валяме там в пясъка, да прегръщаме дървета, да се държим за ръка с другите хора. Да вдишваме аромата на шумата в гората. Имаме нужда от това. Има в Япония, в японската философия такава концепция за зеления дъжд. Когато отидеш в гората, влиянието, което има върху теб гората, това е зелен дъжд. И този дъжд всъщност е животворна сила, която влиза в теб. Има цяла книга написана с толкова много изследвания. Просто пребивавайки сред природа, какво въздействие има това върху нас. Абсолютно. Така че с тебе сме за физическото движение. Не е нужно човек да е професионален спортист. В никакъв случай не. Да намират хората начин да излизат от главите си. Защото там е бездна, там е безкрай в тази глава. И колкото и да мислим, няма да го измислим. По-скоро трябва да го паузираме и да отидем навън. Да, като стане страшно и не знаем какво да правим, нещо с тялото. Ти обичаш да танцуваш? Много обичам да танцувам.
Абсолютно непрофесионално и без конкретна цел. Но си и диджей. Да. Просто много Ясмин е обичам диджей. музиката. Аз всъщност абсолютно неволно и случайно станах диджей. Както Сачи... Неволно и случайно. Доброволно ли стана диджей или Георги те обучи? Не. Аз започнах да пускам музика още 2015 година. Доста години преди Говко да дойде в моя живот на своята сърф дъска с гръм и трясък. Но и той сега е диджей. Но да, просто и двамата ужасно много обичаме музиката. Аз обичам да пускам музика не защото искам да бъда диджей или държа да имам тази роля в едно събитие, а защото просто много обичам музиката и това да изразявам себе си чрез нея. И много години ходих на партията и на събития, където не ми харесваше музиката толкова много и реших тогава аз да започна да пускам музика. И ако има хора, които също се кефят на тази музика, да се събираме и да си прекарваме добре. Аз така се научих да готвя. Не ми харесваше какво ми готвеше майка ми и много малка се научих да готвя и после даже правя готварски курсове. Така е, да. Адаптираме се. Гонейки нещата, които ни носят радост и смисъл. Сърф ученик, диджей, създател на съдържание, маркетинг специалист, приключенец. Приключенец е наименованието или прозвището, с което най-много резонирам. Защото и пътуванията по света, и създаването на всякакъв вид неща, и събирането на хора, и пътуването из България, и сред природата, всичко това си е едно приключение всъщност. И вътрешно, и външно. Едновременно. Къде обичаш най-много да пребиваваш? И въобще има ли такова най-любимо място или зависи? Знам, че в Турция миналата година бяхте, показваше ми снимки от божествени плажове, реки. Се запознахме лятото, да. България, Много ми хареса в Турция миналото лято. За мен беше много специално да отида и за първи път да прекарам повече време в Турция. Озовахме се в едно много магическо, мъничко кайтсърф селце, което се казва Акияка. Горе-долу така в посока Бодрум, Мармарис. И там имаше много прекрасни неща в ежедневието ни, но най-любимото, за което аз много ти говорих миналото лято, искахме всъщност там да направим лагер, но явно първо ще е гръцкото издание. Най-любимото ни беше реката в Акияка, една много студена, бистра, красива река, 10 градуса по Целзий, горе-долу е температурата. Много красиво видео, в което си се гмуркаш тази река. Да. Опитвахме се почти всяка сутрин да си започнем деня с влизане в студената река, която е толкова зелена и красива, просто е като анимационно филмче нарисувана. Освен това там жегите бяха доста големи, дори за летен човек, като мен. Наистина си става тежичко и нали, малко ти е трудно да имаш енергия да си вършиш работата така в следобедните етапи от деня, така че студената река е място, където винаги ходех, за да събера енергия и да се освежа и имах много силна връзка с тази река и честно казано ми липсва. Идвай на Велека, там ще се къпем. Да, знаеш, аз прекарвам там летата си, на плаж Велека, рисувам скана и друго божествено и любимо място. Много хубаво нещо са интересно, нещо са Балканите. Как хората, които живеем това ще го изреже. Дианка, това ще го изрежеш, Диди. На Балканите е едно много интересно място, защото ето двете седим тук. Ти имаш българо-турски произход, аз имам българо-гръцки произход. В същото време сме някакви космополитни, космически, извънземни, нали? Не сме много, не е ясно точно къде сме, за колко сме и до кога сме. Целият свят е толкова голям дом, в който можем да пребиваваме. Това е идея, с която много резонирам. Чувствам се много свързана с България. Абсолютно се чувствам като българка. Тук съм отраснала. Обожавам България. Сега тази зима имах възможност да прекарам много време тук. Много ми се обикаля природата на България и така нататък. Но бих казала, че аз лично за себе си се чувствам наистина като гражданин на света. Дори това да звучи клиширано или както и да звучи. От много време пътувам по света и живея в различни държави и просто изпитвам свързаност с хората и с природата, където и да отида.
където и да отида има неща, които ми харесват и които не ми, както и в България. Това е реалността. Има неща, които разбирам, има неща, с които не резонирам. Но генерално мисля, че ние сме хора, които, аз и ти, се чувстваме просто свързани с света. Бих казала и с космоса, ти особено. Да, защото преди да сме граждани на който и да е, на която и да е нация или да принадлежим към който и да е етнос, ние сме души. И човеците сме толкова еднакви. Болките ни, проблемите ни, копнежите ни, мечтите ни, трепетите ни са много еднакви. Универсални са. Универсални са. И с теб си обещаваме пак да се срещнем, пак да говорим за важните теми. С удоволствие. Те са толкова много. И нямам търпение да те посетя на Лимнос. Не знам дали ще издържа чак до септември. Вече си планирам в главата как евентуално мога да отскоча за някой друг ден. И аз така го при вас. усещам. Така го усещам. Аз да ви нагледам как сте с Георги. Естествено. Да обиколим местенца и да съберем вдъхновение за септември месец. Точно така, имаме претекст, че трябва да направим тази учебна проверъчна обиколка на местата, за да сме убедени. Както в Ковачевица. Точно, да, точно така ще направим. Много ти благодаря, че беше мой гост. И аз много ти благодаря, мой Сачи. вдъхновител и любима малка жена. Обичам те. И аз те обичам. И скоро пак ще се видим. И продължавай да правиш това, което правиш. И аз ще продължа да правя това, което правя. Хайде, така си обещаваме. И ще можете да срещнете това, което прави Ясмин. Ще споделиме в коментарите, описанията, социалните и контакти, в социалните мрежи, това, което правят с Говко. Ще го поканим и него. Той също много ще се радва. Да, много интересен за мен човек. Сериозен, млад мъж, доста сериозен, доста целенасочен в това, което прави, който се грижи за теб по много готин начин. Така е. Малко сурово разбрахме, че понякога учителя Йода но за страшно много обича и топлина. Страшно много обича, много адекватен. Та с тях ще бъдем в септември на нашия ретрит за жени, приключения в Гърция. Гответе се. Вие бяхте с играта на живота, с мен, Сачи, с Ясмин. 2 жени пред микрофона, които си поговориха за нещата от живота по начина, по който винаги сме го правили. Пожелаваме си до скоро. До скоро. Хубаво поиграхме. И днес продължаваме заедно към още срещи и истински разговори. Аз съм Стела Христова Сачи, а вие бяхте с играта на живота. До скоро!